На 7 май Путин официално започна своя пети мандат като президент на Руската федерация. И тук има много интересни неща и нюанси, които трябва да вземем под внимание. Аз ще се спра по-конкретно за това, че Русия има един прозорец, един времеви прозорец, сега от май месец до началото на ноември, който ще може да действа спрямо Украйна. Но преди това искам да изтъкна някои други неща, които правят впечатление и на които е хубаво да се обърне внимание. Сега церемонията беше бойкотирана от голяма част от западния свят, но въпреки това имаше една част от западни лидери, които присъстваха на церемонията. Като представители имаше от Франция, Гърция, Кипър, Малта, Унгария и Словакия. Сега тук естествено прави впечатление името на Франция. И тук можем да кажем, че за втори път Франция прави някакъв вид маневър, някакъв вид маневра, много странна, защото по-рано Франция пък заяви желание да присъства на едно от събиранията на БРИКС, една от конференциите на БРИКС като наблюдател. Обикновено, когато има такива съюзи и когато има наблюдатели, наблюдателите се разглеждат като потенциални членове на въпросната организация. Сега естествено тук ново имаме нещо, с което Франция се разграничава от останалите европейски държави, както и Съединените щати. И тук искам да вметна набързо, че България също нямаше представител на церемонията, тъй като български посланник, който е в Русия, е изтъкнал лични причини, поради които не може да присъства на церемония. Сега, докато за Франция може да се възприеме, че те все пак имат някакъв определен суверенитет, който не е до такава степен зависим от Съединените щати, както останалите държави от списъка. За останалите държави от списъка, които ви изброих, е интересно да се каже и да се види кои са те и как са реагирали, и че това е един маркер все пак за някакъв вид по-голяма независимост от други държави, като Румъния, Полша, Чехия, така нататък. Сега, прави впечатление Гърция и Кипър. Сами знаете за отношенията между Гърция и Франция. Там отношенията между двете държави винаги са били добри. Така че тук можем да кажем, че под егидата на Франция, Гърция и Кипър в случая са могли да изпратят свои представители. Сега, Малта, Унгария, Словакия. За Малта да кажем, че случай е сходен. Унгария и Словакия, тук е нещо интересно. Унгария и Словакия граничат, знаете, с Украина. Това, което правят Унгария и Словакия в случая, е, считам, изцяло в техния национален интерес. Те знаят, че при едно евентуално деление на Украина, под каквато и да е форма, те ще имат възможността да седнат на масата за преговори като граничещи държави на Украина. Не казвам, че ще вземат парчета от Украина, но казвам, че тъй като граничат с Украина, ще бъдат разглеждани като такива. И в крайна сметка те гледат да се изиграят картите така, че да не останат извън масата. Прави впечатление, разбира се, отсъствието на Полша. Вече става все по-често споменаването на Полша в канала, но Полша има особено влияние в тази война. Знаете, с доставките на оръжие и високия брой емигранти, които пребивават там. Така че за мен това е грешка от полска страна, тотално да отхвърлят дори представителство на тази инаугурация. Сега за останалите европейски държави, честно казано, разбирам риториката, която се следва от Брюксел и Вашингтон, в това число и България, Румъния, държавите от Централна Европа, да не говорим скандинавските. Така че разбираемо това нещо, но все пак тук виждам един малък конвой, воден от Франция, който е готов да направи лек завой, така да кажа. Не казвам завой на 180 градуса по отношение на войната в Украина, но лек завой да се разграничи от политиките на Европейския съюз и НАТО по едно или друго направление. Не си представях някакви големи, грандиозни разграничения, но да кажем, разграничаване в смисъл на това да се търси национална изгода за съответните държави. Пак казвам тук най-вече за става въпрос за Унгария и Словакия, които граничат с Украина, и разбира се Франция като европейски лидер, да кажем, заедно с Германия. Това са двата европейски лидера и тя е един от тях. Сега по-рано ви казах за това, че Русия има един времеви прозорец от май до ноември, до началото на ноември, нека да го кажем до октомври, тъй като изборите в щатите са на 5 ноември. Защо има времеви прозорец? До сега Русия, тя бе тази, в която предстояха избори, трябваше да се гласува, да минава инаугурация на Путин и така нататък. Сега от една страна това бе ясно.
че Путин ще продължи да управлява, тъй като който следи руските медии, въобще интересува се от това, което се случва в Русия, обществения живот, знае, че доверието към него е достатъчно голямо той да бъде преизбран, и както стана ясно, разбира се, от самите избори, той бе избран с 87%. Сега, разбира се, западните медии ще кажат, разбира се, че те са нелегитимни и така нататък, но в крайна сметка ние работим с това, което е спуснато от съответната държава. Дали са легитимни или не, това, което смята руския народ, смята, че са легитимни. И ние се опираме на това. Сега, това, което предстои, първо, че ще има европейски избори за Европейски парламент. А второ, ще има избори в щатите за президент. И в тази времева рамка от 6 месеца, сега предстои на Русия да е тази, която може да притиска. До сега беше лесно от страна на Запада, защото, пак казвам, за Русия предстояха неща чисто във вътрешно отношение, за които тя трябваше да внимава. Тоест, някаква голяма маневра в Украина можеше да разбута пластовете вътре в самата Русия. Да осложни изборни процеси и въобще за това за кой ще бъде гласувано, дали ще е за Путин, дали няма да е за Путин, дали изборите ще бъдат възприети като честни и така нататък. Затова Русия не можеше да предприеме кой знае какви действия остри по отношение на Украина. Не, че е спряла да воюва, разбира се, много добре знаете за офанзивите и така нататък, с Авдеевка и прочие, но сега Русия има просто по-голяма свобода на действие, така да кажем, докато сега щатите трябва да са тези, които ще внимават. Даже това внимаване, ако сте забелязали, то вече започна. По отношение на кое? На помощта за Украина. Тя бе гласувана през април и все още не виждаме да има развитие по този въпрос. Тоест, бавят се доставките, гореха няколко склада, знаете, в Одеса и в Берлин, направиха видео конкретно за тези складове. Тоест, щатите почнаха по-бавно да тупат топката. Още преди самата инаугурация на Путин, те знаеха, че Путин така или иначе ще управлява. Русия от своя страна пък още преди инаугурацията започна да, така да кажем, да плаши с учения с ядрено оръжие. И в общи линии тази студена война между щатите и Русия продължава. Имаше един, да кажем, един период, който тя бе замразена, крайна сметка се оказа, защото някои хора казаха, ето, щатите спечелиха студената война. Единият вариант е ли да се възприеме по този начин наистина, тъй като имаме разпада на Съветския съюз и комунистическия блок. От друга страна може да се разглежда като продължение на студената война. Защото в крайна сметка Русия и САЩ продължават да се плашат едни и други. Може да се възприеме и като студена война номер 2. Сега, тук излиза въпроса веднага. Хората ги интересува конкретно ще свърши ли войната следващите 6 месеца, щом такъв е въпроса. Аз не мисля, че ще свърши следващите 6 месеца войната, тъй като Русия едно, че ще направи офанзива, ще напредне, ще затвърди позиция. От друга страна, тя ще иска да види кой ще бъде президент на щатите. Защото имайте предвид, че след като това с Украина приключи, ще трябва да се водят преговори. И тя ще иска да знае с кой ще се водят тия преговори. Тя няма да иска да затвори войната в тия 6 месеца, които предстоят, и след това да чупи пръсти и да се чуди с кой сега ще се преговаря, с Тръмп, Байдън или пък някой трети. Защото все пак има някои слухове, че може да се появи друг кандидат, особено по отношение на Байдън. Знаете, заради възрастта му, заради медийните му изяви и така нататък. Русия ще иска да изчака да види, но това, което аз считам, че ще се направи, е, че Русия ще придобие още по-голям напредък, чисто геополитически по отношение на Украина, защото когато минат изборите в САЩ и ако има възможност за договаряне тогава, Русия да бъде в една по-добра позиция. Също който и да е президент на щатите, която и да е партия републиканска, демократическа, няма значение. Също така, тази война в Украина, сега смятам, че някои от вас са досетили, че е война на изтощението. Крайна сметка, колкото повече продължава тази война, става все по-зле за Украина, предвид всякакъв вид ресурси, които разполагат, т.е. когато сравните ресурсите на Украина и Русия, когато сравните самите жизнени ресурси, самата военна техника, всичко, т.е. когато се прави сравнението, то е ясно, че Украина ще издиша първа, ако се води една война на изтощението, колкото и да бъде подпомагана от Запада. Така че в това отношение Русия към момента бих казал, че действа с тази не смачкване на врага и приключване за 3 дни в стил Блицкриг война. Просто те водят война на изтощението.
И сега разбира се защо това го правят. Сами знаете как Русия гледа на Украина. Знаете как най-меко казано Русия разглежда източна Украина като част от руския свят. Това е най-мекото изказване, за което се сещам, така че може да си направите сметка какво е отношението към цяла Украина от руска страна. Това, което е много вероятно да се случи, е през тези 6 месеца става въпрос, тъй като, пак казвам, щатите ще са в една по-пасивна позиция. Това трябва да е ясно, те ще са в по-пасивна позиция. От това считам, че ще се възползват именно и някои европейски държави, ето вече виждате държави като Унгария, като Словакия, т.е. те да могат да спечелят дивиденти от това нещо, от това, че не са притискани яростно. Самия Европейски съюз, за него предстоят избори, за Европейски парламент става въпрос, така че дори до тогава все пак има и още време, в които определени държави могат да маневрират малко или много, и някои, крайна сметка, някои държави го правят, както виждате. Естествено, тук може дори да се каже, че под егидата на Франция, няма значение, въпросът е, че го правят. Ако видеото ви е харесало, може да се абонирате за канала, може да подкрепите канала допълнително чрез Patreon, PayPal или други начини, всички начини са сложени в линк в описанието и коментарите под това видео. Благодаря ви, че ме изслушахте и до следващия път.